И така, приятели, искам да направя видео за този камък, който вие може да срещнете на пътя и въобще да не му обърнете внимание. А всъщност това е геода. Геода с кристали вътре. Обърнете внимание. Обърнете внимание тук. Сега ще ви покажа. Да видите, че наистина тази геода има кристали. Какво всъщност е геода? Геода е камък, който на външен вид изглежда напълно нормален камък. Има някакви признаци, разбира се, като тези тук, като тези. Дето се виждат малки кристалчета, но на външен вид е нищо и никакъв камък, но когато се щупи или отреже, погледнете сега. Погледнете какво става. Виждате ли? Тези кристалчета. Тези кристалчета всъщност това означава, че е геода. Това е, ако са бели кристалите, това е кварц. Ако кристалите са лилави, е аметист. Ако са червени, е рубин. В случая ние имаме кварц. Това е по-често срещаното. Но те са много красиви. Искам да видите как блестят. Сега не знам дали се получи. Искам да видите дали се получи да покажа как блестят. Виждате ли? Мисля, че се вижда. Те блестят. Например, ето това е дупчица, от която може да видите какво точно ви очаква, когато се счупи камък. Виждате ли, вътре има кристалчета в тази дупка. Тя е не случайна. И около нея има кристали. Сега, тук имаше една дупка, в която е естествена дупка и вътре се виждат кристалите. Сега ще ви я покажа. Виждате ли ги? Ето ги отвътре. Отвътре се виждат кристалите. Това е много красива кафява геода с прозрачен кварц. Това, на което трябва човек да има око. Око за такива неща и трябва да знае какво търси. Когато видите някой камък, разгледайте го внимателно и той ще си покаже какво точно има в него. Чувате ли звука? Той като че ли има някаква акустичност. Аз го бутам по бетона и чуйте, има някаква акустичност. Това показва, че отвътре е кух. Вътре е пълен с кристали, има кухина. И затова има тази акустичност. Тя не е просто така. Ето тук. Ще го отрежа аз с една машинка тук, да ви го покажа после. В някои от следващите видеа какъв ще бъде отвътре. Виждате ли? Да, мисля, че добре се виждат тук кристалчетата. Да. И той е достатъчно прозрачен такъв кварц. Това е за сега, приятели. Исках да ви представя това красиво природно чудо, природно съкровище. Полускъпоценен камък геода.